Красив гол срещу Лудогорец при победата с 3 на 2. Когато всичко изглеждаше, че ще центрира, той стреля директно на вратата. Сега обаче центрира остро, там Бандаловски. Ахмед предупреждава Иван Бандаловски. Опита се да играе за топката. Ще вече претенции за промяна, да не говорим за това, че те трябваше да поискат и съгласието на още 3 отбора. Да видим сега обаче Жуниор Мораес. Прекрасен пробив, малко не достигна на бразилския нападател да открие резултата на върха в класирането от втория Лудогорец на 6 точки. Опит за изведещо подаване към Жуниор Мораес. Прекрасна намеса на червените. Ето още веднъж положението от друга гледна точка. Мораес опита да преодолее Емил на белите. Георги Христов се появява, бившия нападател на Ботев, Пловдив и Левски. Той заменя Богомил Дяков. Капитана на Славия не успя да изиграе повече от 14 минути в този матч. Златинов и стена от двама души срещу него. Има претенции Златинов, че стената е по-близо от необходимото разстояние. Ето го неговото центриране. Разминаха. Петър Димитров опита да се измъкне между Румен Трифонов и Жуниор Мораес. Беше препънат. Ето ви сигнала на Ахмед. Възможно е вече на центрирането. Скача изключително високо там Живко Желев. Игра с глава. Опитният централен защитник, но не успя да отправи удар. Вижте колко добре отскочи Живко Желев, макар и да си помогна с лявата ръка. И пак Бандаловски. Добра техника на Бандаловски. Центриране по земя, там се разминава обаче играч на ЦСКА с топката. Славия. Петър Димитров се позабави малко, все пак подаде топката към Христов. Той продължава по фланга за Радослав Димитров. Чудесно вървят атаките от там за Славия. Центриране по земя, там не можа да не се удар Златинов. Мача. Още веднъж финалния епизод от нея. Центрирането на Радослав Димитров и опита за удар на Влади Златинов. Ангел Грънчев с добра намеса пред терена. Поне видимо не изглеждаше, че испанец има проблем от здравословен характер. Сега обаче Слави отново атакува и това е бомбен удар, който се удря в градата. Излиза Славия приточен удар вече към вратата. Макар статистически ударите в градата да се водят за неточни. Виждате как топката удари градата и излезе. Наказателното поле, трима червени играеха срещу трима бели. Сега Бандаловски в наказателното поле. Чудесно центриране. И неудобна за Карачанаков. Това е градата преди малко на Златинов. Изобщо поизостри се малко от двубоя в последните минути. За радост на феновете на стадион Славия, които не са особено много. С течение на двубоя се увеличи. В Овче купил все още 0 на 0. ЦСКА атакува. Хубаво центриране сега възможно за отбора на Стойчо Младенов и какъв пропуск. В крак, но има за какво да съжалява капитана на гостите. Мират Карачанаков и Мораес. Емил Петров обаче за пореден път показва. Виждаме равностойна игра, а сега отново Емил Петров излиза за да лови топката. След това чудесна намеса и на Жив Пет Гранчов, 66 Крачунов. Правим пауза тук, защото Карачанаков със 71-и владее, връща топката назад. Отново Карачанаков я получава от Мораес. Няма кой да засече обаче. Добре се намеси от новата атака. Сега пък червените трябва да се връщат бързо назад, защото Петър Димитров на хубав наказателното поле. Чудесна работа на Петър Димитров. Удар на Димитров и спасяване на Мбули. Ето че второто по време започва с тази енергия. Малко спорно дали Пепи Димитров не си спря тук с ръка на топката, но в крайна сметка пробивът му беше чудесен. Размина Румен Трифонов, след това стреля опасно, но Мбули. Но остава в половината на Славия, защото атаката за неговия отбор продължава. Хубаво подаване, възможно за центриране. Добре извадена топката назад и това е гол. ЦСКА повежда с 1 на 0 в 50-та минута. Засилва се деветката на Славия. Хубаво фалцово завъртя топката. Получи се рикошет. Коста Янев задържа топката, комбинира с Галчев. Сега Галчев между двама успява да се измъкне. Стреля остро и силно на близката града, полувисоко, не особено опасно центриране. Каква грешка обаче в отбрана, Емил Петров се сблъска там. Малко топки стигат до Николай Божов, откак се появи на терена. Когато получи подаване, т.е. гръб към вратата, сега какъв удар от дистанция и топката се от... А Славия ще реши директно да се възползва от тези статични положения, изсипвайки топката пред Мбули. Ето че Мбули сега е на много странна позиция, излезе малко. Топката добре разтегля наляво, където е Филипов.
Най-вероятно ще последва центриране. Точно така, Райсън Боли не е особено убедителен при тези излизания. Вижте каква суматоха в наказателното му поле. В крайна сметка вратаря се. Добър резултат за Мартин Кушев и проблеми за червените. Така че всичко това трябва да разберем дали ще се случи в оставащите по-малко от 3 минути. Сега Костов и Радослав Димитров нещо си говорят.